Коста YouTube, аз съм Sirius Gaming и в този клип ще играем Catch One 2015. Ще играем... Аз обърках. Къде си бе? Его, козици. Так тим. И сега. Ще направим така 2 на 2. Кетч. Така, само кой да си избера. Чудя са. Ще взема, може би. Казвам, може би. Само. Къде си? Ето го. Шеймас. Yes. Втория. Примерно, кой да вземем? Ренди Ортън. Опа! Не. И ще играем примерно срещу... Ето, Педерас. Долу Зиглър. Къде е Райбак? Търси се Райбак. Райбак. Ето, не е той бе. Къде е Райбак бе? Ето го. Ето го гъщеризона. Само да избере една... например, Heaven the Cell. И старт. Стартваме матча. Так тим. Само искам да кажа, че утре, т.е. днеска е събота, нали? Утре е неделя. Утре няма да има клип, тъй като има малко работа. Но понеделник ще има видео. И вече нали сме ваканция, така. Междусрочна ваканция. И ще има по 2 видеа. Някой ден по 2 видеа, някой ден по 1 видео. Зависи от обстоятелствата, къде ще съм и какво ще правя. Сега докато ги представя тея... Само да ви кажа, че не знам как се сменя човека и може би ще играе с един човек. Или ако не вземе да ми покаже пък. Ще има с помпата! Само да дойда до него и да видим. Благодаря има неговото мами. Долф Педиглър. Не! Знаех си! Апа! Ех, че можа да те нацеля. Райбак! Айде, влез бе! Уй! И двамата ги бия с Шеймас сам. Абе, не знам как се сменя там, другия играч. Знаех си бе! Защо се прави тази тъпата хватка, не знам. Не. Не знам как се сменя това и иначе ще го пръсна. Иначе този матч ще загубим със сигурност. Оп. Шеймас помпата! Шеймас! Кю. Нали кю бе? Абе махай се бе, съдия Педерас. Направо ще му бъм мамата. Май с кю, да. Той пак взе, че падна. Глупак. Айде. Чак. Айде падай долу бе, букук. Направо го прибих бе, Ренди Ортън е машина. Оп. Аз на теб не ти ли казах да лавиш долу? Абе, искам да ударя уния там. Ту фаст. Как ту фаст бе? Благодаря ви, че му оставихте. Бас, как ма фана? Давай, не, сега ще ми прави гадости.
Няма да чакам половин час, бе, бати. Падай долу, бе. Аз направо му направих главата на оранжево, бе. Хватката ще стани. Аре, още един път. Вече си мъртъв. Аз не съм натиснал бутона. Що сте двамата, бе, гейтаци? Помпа, влизай, помпа! Падай долу, бе. Падай долу, ма. Падай долу, ма. Бе, аз ще има, направо го разгромих, бе. Каква глава наби на вятъра? Мале! Викам, че се сбиха двамата, той пък го фърля върху мене. Зиглар, ти ли си тука, бе, Зиглар? Я гледай, той Зиглар бил тук, бе. Таман както и на червено да го убие от бой. Добре. Айде, Бенди. Защо не ми дава да натисне, бе? Нека да полетим. Той моя не става пък. Финишър имаш. Да, финишър, финишър. Майка ти, Зигларче! Букук. Ай ти, бе! Айде, съвършен си, бе, бак. Обещавам ти. Съвършен си. Оле, майко, аз направо го убих, бе. Ти ли пак, бе? Лягай долу пак ти, бе. Come on back. Майко. Това никога не съм го правил. Майко! Имам чувството, че скоро няма да свършим. Не, бе, това ще боли. Това ще боли.
Ай, сега ще ми направи залъпшек. О, благодаря ти! Благодаря ти, бате! Айде, Бенди, влизай. Влизай да убием този зиглър сега, ще му изба майката, ще ти... Их! Не! Така, бе. Падай, бе. Падай, бе. Къде... Къде си ти, бе? Не, натиснал F. Ставай, Бенди, ставай, бе! Така! Боже, докато умре, бе! Падай долу пак ти, бе. Не, как ма блокира, бе? Така. Боже, докато умре! Боже, докато умре, тос! Падай, бе! Падай, бе! Их! Май аз ще падна. Бима. Направи ли ми такова power pin и... Добре, аз искам да го power pin, ама то не ми да. Давай, бе, аз направо ги потроших, пък той не ми идва power pin-а. Ох, да видим какво ще измисли Ренди Ортън. Ой! Айде пак! Ой! Ок! Пак ли ти, бе? Фашкил! Па! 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 Май ще загубиме, хора, защото сега ще има пин и просто... Мале, давай, смени го. Дай помпа. Дай. Имаш Power Finisher. Само трябва да го съобразявам така. Падай. Падай. Падай.
Стига, бе, човек! Защо се така? Па! Па! Ей! Кук! Абе, дай ми пауър пин, бе! Дай финишър, бе! Абе, бе, кога ще загубя? Опа! Айде! Най-после! Добре, вече загубиха. Вече загубиха. Само да се отърва от оня. Не! О, майка ти, бе! Изчезни, бе! Не! Не, моля те, нема power up, вай! Yes! Оле, yes! Аз направо ги съсипах, а не ми излиза захват за предаване. Аз печелихме! Как загубихме, бе? Защо? Загубихме, че ги победих. Аз направо ги разбих, бе. Просто това е... Не знам защо става така. Ами това е всичко от този клип и нечестната победа на Райбак и Зигуар. Пишете в коментарите кой да играе, нали, примерно Брок Леснар, Undertaker, така имената на кичистите, с които да играя. Абонирайте се за канала, дайте предложения на още какво да снимам.